история с руския кораб и един Курск. Видях го в такъв вариант. Но наистина международният ни редактор Любо Бояджиев следи историята и с крайцера Москва. Който е съвсем потънал, да, вече официално. Вече официално. Очевидно не беше потънал до вчера. Интересно е, че още не е ясно, официално потвърдено, дали украинците са го потопили с изстреляни ракети, както твърди Киев, или официалната руска версия за пожар на кораба, следствие някой моряк е пушил, след това са взривили боеприпаси. Разрешено ли е тютюнопушенето, се питат някои военни експерти? Това е основният въпрос, но дори да не е, да е разрешено или да не е разрешено, аз си представям просто момента, в който се взривява този кораб от цигара. Това означава, че мерките за безопасност там са сведени до под нулата. И интересното е, че подобен случай, да приемем версията, че се е запалил кораба от цигара, взривили се боеприпаси. Последният такъв случай в руския военноморски флот е от 1916 година. А ако приемем пък версията на украинските власти, че те са оцелили кораба с ракета, подобни случаи, последният такъв за руснаците е бил през 1941 година, битката за Кронштадт, когато германците потапят подобен руски кораб. Така че, наистина, много символично е тази история с крайцера Москва. От една страна, заради името, което той носи, да потъне Москва в буквалния смисъл или в преносния е много тежко. В един момент, на 50-я ден от войната в Украина, когато очевидно Русия не успява да изпълни поставените цели, първоначално за няколко дни трябваше да бъде превзета Украина, а само преди два дни руски президент Владимир Путин заяви, че специалната операция в Украина върви по план и изпълнява благородните си цели. Цитат. Така или иначе, да. Огромна щета за руската армия е потъването на Москва. На този фон, да, един бившите шефове на ЦРУ Девид Петреас пък заяви, че признаването на че кораба Москва е потънал, представлява рядък момент на истина от Москва. Защото през последно време виждаме, че цари едно пълно затъмнение, тотално информационно затъмнение там, така че да признае Москва, че потънал този флагман, е много интересен момент. Да. По-трудно е да скриеш, че ти е потънал кораб. Ами да, тук коментарите са много... По-добре ли беше да признаят, че противника е потопил кораба, отколкото един инцидент... Пушенето е вредно за вашето здраве. Сега, към другото, което се случва, Лили говори в новините за удари в Киев, в Харков. Да, и всъщност това съвпада с потъването на кораба. За първи път от доста време, когато откакто руснаците се изтеглиха от районите северно от Киев, и Киев относително спокойно беше през последните дни, но ето тази нощ имаме за първи път доста сериозни експлозии. Слава Богу, няма сериозни щети и жертви. Не се съобщава поне до този момент, но също така удари са нанесени, освен в района на Киев, в Харков, който отново отдавна е подложен на обстрел, в района на Херсон също, и също така в западния град Ивано-Франковск, което е интересно, че толкова на различни места, включително на запад, са нанесени удари от страна на руските сили, и можем да си направим някакъв извод, че може би потъването на флагмана на руския военноморски флот съвпада с едно ужесточаване на ударите, може би, да, като реакция, ответна реакция. Последно, с кратък отговор, вярно ли е, руски източници твърдят, че имат нападение от украински хеликоптери на руска територия? Да, и то това вече се случва няколко пъти. Само вчера има няколко такива съобщения. Става дума за областите, които са непосредствено по руско-украинската граница тук и в района на Харков. Руснаците твърдят, че украински хеликоптери са обстрелвали села по границата на територията на Русия. Това дали е възможно преди... да се случва или може да е повод за твърдение на база това на това? Това е възможно да се случи, разбира се, възможно е, но
украинските власти, официалните украински власти отричат. И те може би щяха да приемат като някакъв плюс за тях, че са успели да поразят цели на територията на Русия, но Киев официално отрича. И сега можем да си помислим, че предстои една много по-сериозна ескалация на конфликта и на войната, защото това би представлявало повод за Русия да ужесточи ударите по цели в Украина. Само преди два дни украинското разузнаване предупреди, че се готвят точно такива провокации според тях от руска страна, включително с терористични актове вътре на руска територия. Преди повече от седмици имаше ударен склад за горива на руска територия. Отново тогава Киев не потвърди това нещо. Имаше пожар, но нямаше жертви и ранени от руска страна. Мисля, че се говореше за двама или трима пострадали и ранени, но нямаше жертви. И тогава не беше потвърдена тази атака от Киев. Да припомним, че и тук на нашата територия не се пуши само пред сградата. Казваме го за всеки случай, защото знае ли човек.